Югоизточна Родопа планина. Ширнала се с полегатите си хълмове, почти се къпе в нежните води между Арда и небето. Тук видимото и невидимото се сливат, преплитат се, разказват и внушават, извисяват и пречистват. Провокират те да търсиш духа на планината, да уловиш в шепата си слънцето и вятъра, галевните талази на реката, смеха на децата, мъдростта на старците, напева на дедите ни. Белеят се големи четвъртити къщи, просторни, здрави, градени от камък за много поколения. Преди век тук е имало надбягвания с коне сред много тополи. Оформил се петъчен пазар, направили складове, а после се заселили няколко семейства. Преди почти 100 години това е бил Кошукавак. Днес е Крумовград. Млад и много стар, с праисторическо минало, с тракийски легенди и светилища. Празник ни посрещат на българската писменост. Запазили манифестацията, дали от уважение към празника или към традициите. А хората прииждат от всякъде. Излезли да се видят, да побъбрят, да споделят песен и танц, усмивка и настроение. Има туризъм и ще има според мен, защото общината е най-голямата в територията на Кърджалийска област и има възможности, има чист въздух, има природа, има дадености, които трябва да бъдат използвани. Трудно задържаме младите хора, но имаме надежда да ги задържим, защото имаме развитие, имаме бъдеще в община Крумовград. Бих се обърнала с призив, апел към младите хора. Елате, инвестирайте знания, инвестирайте умения на територията на община Крумовград. Вие сте надеждата и екологичният туризъм е надеждата за развитието на община Крумовград. Тръгваме към студен кладенец. Селцето, малко, китно, пълно с живот, сгушено под язовирната стена, нежно като планината. Иска ти се да уловиш всяко движение, да прегърнеш всяка страхичка, да погалиш всяко прозорче. В района на студен кладенец има природозащитен център. Към него има изградени две екопътеки. Едната, която води до площадката за наблюдение на грабливи птици. Към нея има специално изградено място за хора с увреждане. Другата екопътека води до абразивните кладенци. Голямо е разнообразието на грабливи птици, на хищници, на билки и растения. На това място се пази една почти недокосната от човешката ръка екосистема, каквито има само няколко в Европа. Колонията на белоглавия лешоят е открита случайно през 1980 година. Но ако попитате старите хора, ще ви кажат, че птиците винаги са живеели тук. Има гнезда на керкенези и гарвани гробари. По скалните корнизи живеят сиви чапли. Тук се срещат и черен лешоят, черна каня, белоопашат мишелов. Царският орел се извива нагоре, над гнездата на черни щъркели.
Разходихме се из царството на грабливите птици. Те търпеливо ни чакаха на съседната скала да си тръгнем. Свикнали с човешкото присъствие. Спокойни са. Тук в резервата е тяхното царство. Наблюдателницата е студена. Слива се с хълма. Тук орнитолозите с дни изучават хищните птици, без да ги безпокоят. Качваме се и там, където допреди минутка стояха птиците. Да зърнем планината през техните очи. От високото ни показва целия комплекс. Гнездата на птиците, студената чешма Шейтана, абразивните кладенци, като на длан. Целият екокомплекс е пригоден и за хора с двигателни и зрителни увреждания. На слизане домакините се похвалиха и със специално пригодената за тях пътека. Шейтана е под стената на язовир Студен кладенец. През хилядолетията Арда е издълбала каньона. Бавно и спокойно. Като че ли не водата е победила камъка, а заедно са създали неповторимото. Застиналата лава е нарисувала своята приказка. После по-твърдата скала е грабвала по песъчинка от по-меката. Завъртала я. Водата подхвърляла почти невидимо парченце ахат или кварц. И така хилядолетия. За скалите времето се мери с други мерки. Техни. Много от видяното остава непонятно за нас. Може би рибите и жабите го разбират по-добре. Спотайват се по дупките, гмуркат се в дълбокото, хвърлят ни по един поглед от плиткото. А на язовира, каквото поискаш. И риба, и разходка, и почивка. И островче с богат животински свят. Може и на лов да те заведат. С лодка. През юни има регата. От язовир Кърджали по Арда, през Студен кладенец до язовир Ивайловград. Оживено, пъстро, весело. Смехът на хората огласява иначе тихите заливи, изпълнените с гласовете на щурците планински склонове. Ти ми се момнеле навдигаш, барем да не те познава. Тръгваме към Странджево, Орешари, Черничево, Рогач. Разпитваме кое къде е. И не възрастните, а децата ни водят из байрите. Познават тайните на планината, разкриват ги щедро. Скалните ниши, издялани кой знае в кои времена, като прозорчета към друг свят. Може и така да е. Дали преди 5000 години траките са полагали тук костите на умрелите? Или са слагали обредни дарове? Или млади юнаци са ги правили, за да докажат силата си? Или са карта на златоносните залежи в района? Или селяните са изсичали нишите за пчелни семейства, на високото, далеч от лакомите лапи на мечките, обитавали гъстите гори? Загадъчно, красиво и странно. Отсреща, недостижимо високо, е поп Мартиновата дупка. Легендарният хайдутин, заедно с Вълчан войвода, кръстосвал от Дунав до морето. Попитайте, ще ви разкажат предания, легенди и мечти. Някога вярвали, че пещерата е символ на Вселената, център на света, където се срещат божественото и човешкото. Усещаш мистичната сила на планината, съзнаваш колко си малък пред нея, а пещери в този край много. Тук по пътищата жаден не можеш да останеш. След почти всеки завой има чешма, а водата студена и вкусна, родопска, пиеш живот. Друга е водата на Арда. Галевните талази те прегръщат, ласкави са, топли. Ако ти домъчне за цивилизацията, тя е наблизо. Можеш да се гмурнеш и в басейна. Даденостите, които имаме
в нашия край ще бъдат един плюс и ще ни дадат тласък за развитието на туризма в нашия район. Ами басейна, това е нещо, което го има във всички големи градове и селища. Нашия град до сега липсваше и просто това ме потикна да предприема тая инвестиция, да се надявам, че във времето ще покаже, че тя е била правилна. Много са били съкровищата в този край и още ще има. Но истинското съкровище са хората, които посрещат с усмивка, приветливи и дружелюбни. Тук може да използваш направление от семейен лекар и безплатно да проведеш курс по физиотерапия, рехабилитация или масаж. Ако искаш просто да се отпуснеш, цените са съвсем приемливи. Уважението към миналото се усеща навсякъде. Домът за възрастни хора е ремонтиран, чист и спретнат. Наистина дом, пропит с уют и своя атмосфера. Със спомените на всеки. Гордеят се с него. Ясно е защо. На улица Съединение са някогашните тютюневи складове. Конакът, построената преди повече от век и половина джамия. Някои от къщите са непокътнати и до днес, а новите се строят в същия стил. Хората се опитват да съхранят старото и да развиват новото. Пазят и знанията, и занаятите. Занаят съм панал още от 1968 година. Насъдил съм я от баща ми. Дядо ми, прадедо ми също са работили занаята. Те са първите занаятчи на Крумовград. И си имам доста работа, докато ги вкарам на нивата в хората. Преди се идбата на тютюна имам работа, предостатъчно. Няколко округа имам клиентела. Тук умеят и да работят, и да почиват. Не само е вкусно, но и в храната няма нищо изкуствено. И къпа на баница ще ти направят. Само поискай. Има и къде да се отдъхне. Не е скъпо, даже изненадващо ефтино. Чисто, съвременно и гостоприемно, както се полага на родопчани. Идват чужденци, идват от всички краища на България. Всеки хора има преминаващи, търговци, фирми. Районът е красив, привлича хората и занапред ще бъде още по-хубав. И затова трябва да се строи, да се прави нещо, да се търси алтернативата. Пък алтернативата за бъдещето на нашия регион, предполагам, че ще бъде туризма, защото природата не е чиста, така екологична. И затова дърпа повечето клиентела. И тази сутрин направим впечатление, 30 туристи с някакви колела нагоре варят. Значи нещо ги привлича в нашия район, костенурки или кой, що или нещо ги привлича. This is Tour de Bulgaria. Обветрените лица излъчват радост от пътешествието, от свежестта на въздуха, от победата над себе си и над пътя. От Холандия са и бяха тръгнали на обиколка из България. Ентусиазъм и любознателност се четат в очите. Харесва им, то се вижда. В този край села до границата много. Едно от тях е Грек. Стар римски мост оцелял през вековете, да разказва за императори и царе, за битки и кервани. Но освен минало, има и днешен ден. Работят и училището, и детската градина. Значи ще има и утре. Селото се гордее с водениците си. Малки, скрити в зеленото на дърветата. Те оживяват в края на всяко лято.
И песента на воденичния камък не спира чак до късна есен. Имаме действащи в село Игрек 5 воденици. Хората, когато са свободни и когато свършат селскостопанска работа, тогава си мелят вече всичкото жито за целия сезон. Да речем, за да една година си сноваме тук в водениците. Смятам, че тия воденици ще продължат да работят. Идват много туристи да гледат водениците. Много са интересни за тях. Много. Има работа, да. Работа много, на кубик, от тъмно до тъмно. Колко часа се събира? 12 часа на ден. Сутринта 4:30-5 часа ставаме. То има и трактори. В Егрек има към 50-60 трактора. Дини садиме, тютюн садиме. Царевица, фасул, за къщи, за домашни нужди. За продаване, ако има желаещи, за младите хора ли? Те са всеки на работа, те си в града. Стига толкова, бе. Не дей дочаква и зори, върви, ори. Галиш Маседоне, галиш барема еднош погледни. Барема еднош погледни с твойне черни очинки. Очинки да ги скито сам вежди не да ги. Дядото казваше, че и нашата не била лесна. Един човек, който знае какво е труд, но знае и какво е да работиш с усмивка. Тръгваме отново, към Дивисилово. Красиви са имената на селата в този край. Токачка, Сарнак, Кандилка, Черничево. Сами разказват. Билката Дивисил давала 9 сили. Някога Хипократ, Авицена и Гален я препоръчвали с вино или мед за различни болести. Но като гледаш колко жизнени са и млади и стари тук, забравяш, че болестите изобщо съществуват. Ами в групата пея вече 28-30 години. Не пея отдавна в групата, но много ми харесва. Ами душата ми пълна народната песен. Много имаш ли още? Има. За нивата мисля, жив човек, нали знаеш? Все мисли какво да направи. Сега сме тука, сега на полето. Докато не мина през тука не се преде. Това дребното става и се готви вече за терлици. За всичко, за дебилка работа. Да, за чорапи. Аз сега плета сърче. И като го изплета, ще го отрежа тук, ще го навързам и го слагам в пътече. И отвънка го слагаме да си сваляме обувките. Преди много плетеха, ама сега малко изостанаме тия работа, ама пак. Младите булки, като са женени, и по това се познава дали хората са богати или не, нали? Дали има много алтъни. Дали има и на малкото герданче алтъни, едри, дали има и на дребното, и на големия гердан дребни, дали има и на турата. Няма такива. Старовремска работа. Отдавна. Дай си ма, майчо, дай си ма, де носи галя и зная, де носи галя. Бяло, като помислите и душите на планинците. Синьо, като истина, откровение и постоянство. Жълтото е светлината на слънцето, вярата и добротата. Червеното – любов. Зеленото – младост, надежда и радост. Виолетовото – знание и смирение. Тук разказите за планината са втъкани в песните, в гласовете понесли се над хълмовете. Богатство са ярките, неподвластни на времето багри, в шевиците, в сбруите на конете и магаретата, в цветята по горските поляни. Някога Аврен се е казвал Бели Пран. Като се изключат върховете край границата, той е най-високата точка в района, заобиколен с дъбови гори. Църквата Свети Илия, сега полуразрушена и тъжна,
е строена още през 1870 година. До нея е и старото училище, първото в Крумовградско. Строи се и нова църква – Свети Николай Чудотворец. Аврен е жив, развива се, читалището работи, строи се, украсява се, да е хубаво и да идват гости. Предстои и откриването на нов граничен пункт, който ще улесни развитието на туризма. Района като цяло е запазен и това е ценно за нас тук с построяването на такива зони за отдих, строителство на малки къщички с благоустроени около тях райони, места за отдих и смятам, че това, ако го направим ние, можем да привлечем младите хора отново. Разбира се, да им създадем и работа, която ще им дава нормални условия за живот. В източните Родопи всеки път води до чудо. Ето един от феномените. Вечно зеленият дъб. Канят ни да дойдем и през зимата. Тогава зелените му клони рисуват друга приказка върху побелелите от снега чела на хълмовете. Дъбове тук има много. С тях строят, с тях се топлят, под сянката им присядат, но този е единствен. Казват, че дъбът е дървото на живота. Мистичният корен на силата и любовта. Животните търсят сенчица по пладне и разказват своя приказка на свой език. А природата изумява с чудатостите си. Сякаш показва кой е живял тук преди милиони години. Покоряват те неизменната причудлива красота на скалата, странната прозрачна дълбина на водите, премереният бяг на слънцето, Орфеевото цвете, Балканската чубрица. И тук, като из целите Родопи, са пръснати древни тракийски светилища. След село Ковил, природата сама ни спира. Сякаш камъните напяват древни тракийски песни и разказват за празници и танци, за битки и съкровища. Аврен, Черничево, Орешари, Рогач, Ковил, къде ли не? Обяснение какво е представлявал скалният комплекс няма. За сега, загадката остава. Водоемите в Крумовградски район има мирни и има и хищни риби. Шарани, каракуди, червона перки, толстолоб, сом, бяла риба, костур. Рибите са в изобилие. Има всякаква. Кой каква риба пожелая, такава. Заради лешоядите, белоглавия лешояд, от Канада, от Норвегия, от Австрия идват много любители на природата. Градът е малък. Природата е много чиста. Богатството от дивеч, което разполага нашия регион, е наличието на елен лопатар, дива свиня, сърна, заек и на места местния дребен дивеч, който е киклика.
Тенденцията е към по-добро развитие, предимно на туризма, включващо и лова и риболова, защото това са атрактивни дисциплини, които привличат чужденците. Всякакви чудновати работи можеш да видиш тук. Като току-що родено сърне, трябва му половин час, лежи и свиква с този свят. Не мърда, не шава, не примигва дори. След това хуква по баирите с майка си. Костенурките сякаш знаят, че законът ги пази. Тържествено пресичат пътя и с царствено снисхождение поклащат глави. Жабите ни разглеждат. Ние сме пришълците тук. Редки видове, някои от които не се срещат на други места. Къщата в градинката, хем сади, стоя, хем плаче. Благословена земя, събрала в едно легендите и загадките на миналото. Тя смело посреща настоящето, надява се на бъдещето. Под хълмовете тихо спят хилядолетията, запазили тайните. Някой шепне приказки за стари хайдути, за съкровища, за смели мъже и красиви жени, попили покоя и силата на планината. Вплетени в едно, като шивица. Времето изчезва, отстъпва на излъчването на мощта на Бога и природата. Вишни череши цветяха и орехите ресяха. Газа от мене върнахте, вишни череши беряха. Вишни череши беряха и орехите